Хей, здравейте, Дизи Райдери! Аз съм Тони Георгиев и днес правим абсолютна премиера на нашата нова рубрика, а именно... Да, точно така, Дизи Нюз. Всяка седмица, съвсем стегнато и пичовски, и с картинка, ще ви запознаваме с най-интересните новини от автомото света. Тази седмица акцентът ни, разбира се, е автосалонът в Женева. А ние ще ви представим нашата класация с 10-те най-интересни премиери там. Автомобилните салони може да позагубиха блясъка си в епохата на онлайн представенията, но има един, който дори не си е помислил да отстъпва позиции. Шоуто на брега на Женевското езеро всяка година събира най-доброто, на което автомобилната индустрия е способна. Някои премиери бяха ясни от месеци, а други останаха добре пазена тайна до последния момент. Но стига приказки! Да започваме с класацията ни. Номер 10. Пинифарина Батиста. Пинифарина до сега градеше име на супер дизайнер, а от тази седмица вече и производител на суперколи. Запознайте се с Батиста. 1900 конната електрическа хиперкола с въртящ момент от 2300 Нм и максимална скорост 350 км в час. Още по-впечатляващо е времето за ускорение. 12 секунди до 300 км в час и по-малко от 2 секунди до 100. Е, това са цифри. Задвижването е поверено на 120 кВт-часова батерия от хърватския производител на суперелектрички Rimac. Номер 9. Peugeot 508 Sport Engineered. Един от любимите ни прототипи. От този тип концептуални модели, които всъщност са готови за производство. Освен това от тези хибриди, които не страдат от липсата на числа. Има 400 коня и 500 Нм. Благодарение на споменатите данни, ускорението до 100 км в час отнема малко над 4 секунди, а максималната скорост достига 250 км в час. И всичко това е комбинирано с 50 км изцяло електрически пробег, за да стигнете до работа по зеления начин. Номер 8. Polestar 2. Polestar вече не са само наточените Волвота, но и ето такива изцяло електрически коли. С над 400 конски сили и 660 Нм, шведската машина се готви да се намеси сериозно в електрическия свят. Специалистите я сочат за основен конкурент на Tesla Model 3. Не знаем дали новия играч от Скандинавия ще има подобен успех, но със сигурност с стартовата си цена от 40 000 евро ще привлече доста клиенти, особено от пазарите в Западна Европа. Номер 7. Audi Q4 e-tron. Малък, почти достъпен електрически кросовър от Audi. Трябва да превърне електромобилите в масово явление. Или поне такова е намерението на германския производител с втория му изцяло електрически модел. Когато започне да се произвежда, Q4 e-tron трябва да открадне много клиенти от дизеловите и бензиновите кросовъри. Ще има два електромотора. По един за всяка ос и обща мощност над 300 конски сили. Благодарение на супертехнологиите, ще предлага зареждане до 80% за едва 30 минути. Номер 6. Кьонигсек Джеско. Когато всички очаквахме битка между Бугати и Хенеси, на сцената в опит за скоростен рекорд излиза Кьонигсек Джеско. Новата хиперкола на шведската фирма ще вдига 480 км в час, поне на теория. Дори да успее да намери писта, на която да направи подобен опит, все пак остава въпрос с доставчика на гуми, който би се ангажирал да поеме такава отговорност. И да, и за лудия пилот, който ще се осмели да седне зад вулана на новия 1600 конен изтребител от Швеция. Номер 5. Honda и Prototype. Японците бяха първи в хибридната вълна, но определено изостават при електромобилите. Honda е готова да навакса с този симпатичен дръбосък, който ще може да се купи преди Коледа. Ретро Джуджето идва с задно предаване и батерия достатъчна за пробег от 200 км. Минималистичният интериор е доста впечатляващ с гигантския си екран, който обаче едва ли ще стигне до серийно производство. Номер 4. Seat Elborn. Този може да не е от най-вълнуващите прототипи от Женева, но е важен, защото има потенциала да превърне електромобилите в масово явление и съответно да направи градовете по-чисти, базиран на електрическата платформа на Volkswagen. Новият Seat има 204 конски сили и ще минава страхотните 420 км с едно зареждане. Макар да присъства тук като прототип, на практика това е готова за производство кола. Номер 3. Volkswagen Touareg V8 TDI. Това е обикновена кола, не като тези по плакатите. И нетипично за Volkswagen напоследък идва с гигантски дизел. Запознайте се с 4-литровия битурбо Touareg с 421 конски сили и 900 Нм. Гигантът вдига 100 за под 5 секунди по пътя си към електронно ограничената на 250 км в час максимална скорост. Как да не ни харесва? Номер 2.
Ferrari F8 Tributo. Най-мощното V8 Ferари има 720 конски сили и пръщи от мускули и агресия. Наследникът на 488 GTB използва същата платформа и 3,9 литров двигател. Това не задължително е лошо, като се има предвид, че въпросният мотор е световен двигател за последните няколко години поред. Колата е по-мощна, по-лека и по-аеродинамична от своя предшественик, което е супер. Номер 1. Bugatti La Voiture Noire, или черният автомобил. Отдолу се крие техниката на Bugatti Chiron, но това не пречи да е най-скъпата кола в света. Вдъхновена от роденото през 30-те Bugatti Type 57SC Atlantic и поне официална информация е поръчана от самия Фердинанд Пих, човека, който стои зад идеята за Veyron и Chiron. Всички числа около тази кола са уникални. 8 литров quad turbo мотор с 1500 конски сили и 1600 Нм и цена от, внимание, 16,7 милиона евро. Сума достатъчна да си купите 320 броя Touareg или 560 топ оборудвани Golf-а GTI. Яко, нали? Ето това бяха 10-те най-интересни, поне според нас, премиери от автосалона в Женева тази година. Следете всички новини на сайта ни dizzyriders.bg. Разбира се, не забравяйте да се абонирате за канала ни в YouTube, при това с камбанка. Следвайте ни и в Instagram, и в Facebook. А много скоро очаквайте супер якото ни видео за новото BMW X5 и за най-младия и успешен наш рали състезател Григор Григоров. До скоро, приятели! Здравейте, казвам се Григор Григоров. Четете Dizzy Riders, гледайте ги в YouTube, защото те са мега яки.